приятели. Сме в стаята, където спахме за пореден път. Аз сваля, но е нещо нормално с нас. Заближете височината на леглото, на женската е докъста. Леглото наистина е някакъв, не знам какъв размер, някакво домашно. И общо взето е това мъничката стаечка. Ето тук ви оставям цената, колко ни излезе за 3 нощи. Общо взето ме ползвахме само за спане, с хубавата верандичка, където си хапвахме. Най-хубавото от всичко е мястото, защото се намира в северната част, където пак има хора, но всичко някак си по-спокойно. Няма толкова движение, няма ги тези големите пътища, натоварените. И са малки населени места. И в около 6 сутринта се натоварихме отново, за да преминем около 75 км до летището на острова, където трябваше да върнем нашият мустанг, взет под наем и да хванем ранния полет за остров Хавай, или известен още под името Big Island, или Големият остров. И ако някой случайно го интересува, колко излиза наема на един мустанг кабриолет, веднага споделям, че не е ефтин, но пък колко пъти в живота си ще се ни отдаде възможност да намачкаме такъв автомобил. И без да правя повече врътки, цената за 3 дена на този американски звяр ни излезе 300 долара. Скъпо или ефтино ви се струва, ще се радваме ако споделите в коментарите под видеото. Може би също и на вас, както и на мене, ви е направило впечатление, че въпреки че този остров се намира буквално в средата на Тихия океан, инфраструктурата, с която разполага, е уникална. Предполагам сте преброили правилно лентите на магистралата в едната посока. Да, на места бяха по 6. Без думи. Разделяме се с нашия мустанг. Муси, ще ни липсваш. Много хубава количка. И се запътваме към следващата ни дестинация. Остров Big Island, пак на Хавайския архипелаг. Искам само да добавя, че връщането на колата беше супер много упростено. Просто всичко е направено като за малоумни. Върнахме колата и не чакаше ето този голям бус. Вижте, какво става въпрос. Колко седалки. И сме само 4 човека. На други места може би ще чакат да го напълнят до дупка, но тук 4 човека, там ще накарат на терминала. Мама, как е настроението в днешния ден? Настроението е много добро, полета ще бъде много дълъг, не знам как ще издържа 20 минути. От остров до остров, около 30 минути ще изкарим полета. Добре, ще бъде един от най-бързите полети за сега. Така, натискам да ви кажа нещо. Летим с тази компания. Забележете, ето там е раницата, така е. Тази е голямата зелената. Вижте какъв багаж. Никой не ти прави проблем. Влизаш си спокойно. Това в други страни определено ще ти искат допълнително пари и един куп стари. Това е Хавай. Разстоянието между Лако и Big Island е около 225 км. Въпреки че са относително близки, летенето между тези два острова е най-бързия и удобен начин за пътуване между тях. Полет има на всеки час и, както ви споменахме и преди, продължителността му е от 20 до 30 минути, в зависимост от метеорологичните условия и авиокомпанията. Нашия въздушен път прелетяхме, както забелязвате, над островите Молокай, Ланай и Мауи, които също са важна част от Хавайският архипелаг. Нашето посещение на Хавайите ще бъде от една седмица, като вече минахме 3 дена и сега отиваме 3 дена на другия остров и там ще останем още 3 дена. След това се връщаме за ден и половина пак на Лако и заминаваме за Лос Анджелес. Бързо, докато прелитаме на остров Мауи, ви обяснявам защо избрахме да отидем на Big Island и не на него. Ами ако трябва да бъда честен с вас, причината е в бюджета. В Мауи цените на нощувките започваха от 200 долара на нощ и именно това ни принуди да отидем на големият хавайски остров, носещ името Хавай или Големият остров. Въпреки промяната в последния момент, която направихме, ви заявявам, че въобще не съжаляваме за това, а даже смятам, че беше и най-добрият избор. А сега ви оставим за момент, защото е време за кацане и трябва да си закупчая колана.
нашия полет. Нещо интересно, което искам да ви кажа, че ако очаквате, че в Хавай, както сте гледали по филмите, ви посрещат с венци, не е така, вече сме ядвели тъща и никакъде не са ни посрещали. Летището прави впечатление, че е като селска автогара, но пък много симпатично, компактно. Нямам 5 минути да сме слезли от... И 5 минути, 2 минути, слезаме от самолета и сме излезли. Интересно, вече сме почти на улицата. Айде до тука, изчакваме нашето автобусче, което ще ни закара до фирмата, откъдето ще вземем нашата кола под наем за този остров. Както добре виждате, тези са на фирмата Hertz, има други на Alamo. И там малко по-отзаде на National, които бяхме взели ние, остров Уахо. Вижте там какво има, една чиника с бакшиши. Със сигурност това в българските автобуси няма да се види, така на свободен достъп. Малко недоразбиране от наша страна. Шатълчето ни остави тук, обаче се оказва, че тук е завръщане на колите. Офиса за вземане на същата фирма е малко по-напред. Ето с тази тератайка се здобихме. Забележете знака, приятели, Хавай и дъгата, защото тук има места с вечната дъга. Ако забелязвате, пейзажа, който ни заобикаля, е лунен, абсолютна пустиня от лава, засъхнала лава. И прави впечатление, че пътят е супер прав. Пред видяното на картата острова има, така да се каже, добри комуникации, въпреки че казват, че този остров, нали, има места, дето са по-трудно проходими. Островът има три летища, но две, нали, са основни. Едното е на Гачето Хило, другото в Кона, където каснахме ние. Проблема пред нас е, че ние каснахме в Кона, а практически всички по-големи атракции и интересни неща са в другата част на острова, където е другото летище. Но не е проблем, с кола под наем се обикаля бързо, според мен. Така. От летището тръгнахме да обикаляме, но разбира се, тази сутрин сме на един плот и овладняхме яко и взехме да търсим супермаркет, за да си купим нещо да хапнем. И показвам за 30 и колко долара, мама? 33. За 33 долара какво успяхме да си купим? Значи, две такива води, които бяха най-евтините, по долар и нещо водата. Хамбургер, най-евтения, 7 долара. Не изглежда зле. Но 7 долара. Две кафета на Starbucks. Студени кафета. И какво още, Христо? Все пак са 30 долара. И ето това оривче с някакво месце за 12 долара, кажерче. Така че едно папане с кафенце ни излиза 33 евро. 33 долара. И с водичка. Абе, Хавай! Изглежда зле? Да, вкусно е. Ето, това е моето папани, пак някакви кефтенца с ориз. Вече искам да ям ориз. И вижте къде си хапаме, в колата на климатиче. Ами романтика по хавайски. Ами да, знам, ще кажеш, че ви си тръгнали на почивка, едете като шари от магазинството. Разберете, приятели, ако започнем да едем по заведенията, по 300 долара на ден ще ни отиват само за храна. А ние не искаме тези пари да ги даваме само за храна. Ние, идейки от магазините, даваме от 100 до 120-30 долара на ден. Така че направите си една сметка. Тук цените на услугите са доста скъпи. Отделно цените в заведенията, имайте в предвид, че отделно се оставят и бакшиши съответно, който е 15-20% от стоеността на хапването. Ще има дни, в които ще едем също, но ще бъдат по-специални дни.
Така че това е. Ако не ви харесва, може да преместите на друг канал. Но ако ви харесва нашия стил на пътуване, ще се радваме, ако ни оставите един лайк. И какво, мама? И се абонирате за нашия канал, като натиснете камбанка е тук отдолу. Като се абонирате за нашия канал и натиснете ето камбанката тук отдолу. Това беше за днес. Очаквайте много скоро новият епизод от този остров, на който между другото останахме изумени от доста неща. Но за това на следващия път. И да спомена, че до теглянето на наградите остават само още няколко седмици. Така че ако случайно все още някой от вас не е разбрал, в описанието под видеото оставям правилата за участие. Не е нужно да казвам, ама ще се повторя все пак, че може да оставите лайк, да се абонирате с камбанка, да споделите видеото с баба си или стринка си от цел. Айде, чао за сега!